Вече ви запознахме с професията на фризьора, а сега ще ви запознавам с една напоследък доста популярна професия. Ако се чудите коя е тя, то това е професията фитнес инструктор. За да разберете какви са задълженията на един такъв инструктор, ще ви срещнем с една наистина невероятна дама. Тя се казва Виктория Георгиевна и е фитнес инструктор. А ако искате да видите мен как се потя и мъча в фитнес залата, гледайте следващото видео.